си имена още, нали? Не, няма си имена. Както и просто. Не, май ми измислихме някакви имена. Нори, какво беше? Нори, Зара. Нори, Само ти каза нещо друго. Нори, моето куче се казва Нори. Ма тя е голяма служена. Аз нямам думи за това. Ама Джонката е по-дръва. Нямам думи за лъчици. Верно си, като съм плещ. Не, чакай, я. Кучо. Ключове имате ли? Има хора с такава професия, между другото. Каква? Да снимат кучета. Тази клячка не е любима. Предполагам снимат не само кучета. Да. Добре, че ми извадихте тайна. И това е хубаво. Имате Има такава. една На кой пластмаса. спрем? С един тампон от двете да взимаме или само на едното да правя? И от двете. Не, от двете. Не.